Сега ще ви покажа нещо интересно. Разглеждам си туите и ги следя как са, защото миналата година нещо ги беше нападнало. И тук имаше някакви тъмни листенца, имаше някакви поражения. Пръсках с сапунена вода и с бордолезов разтвор. И затова сега ги гледам внимателно. И тук идвам до този сух клон, викам, какво е това тук, да го изчиста. И когато отварям, и ето какво намирам. Гнездо. За пръв път виждам гнездо в туя. Няма нищо вътре, може би пиленцето се е излюпило. Или вече е излетяло. Обаче ето. Много интересно.